каналите преливащи от вода, няма ги яворите, струпен и касите. Нищо не остана от моето родно сърце и моята обрулена родина. Сам любовта към родния край и родина ми остана и решението да се завърна, скоро да се завърна и да будим тук останалите живи хорица. Какво си пожелавате вие самия за бъдеще, за селото? Ами аз си пожелавам на себе си и на всички мои съседи да превърнем Бреница в едно още по-добро място. Не че в момента е лошо, но пожелавам си мечтая да го превърнем в едно още по-добро и още по-красиво място за живеене. Така че много хора да ни завиждат за това, че живеем в Бреница и че нивото, което поддържаме, е доста добро в сравнение с други населени места. Бъдете живи и здрави, желаем да го и ние от сърце. И аз ви благодаря и ви желая всичко добро.